Ελίζα. Него да нарича двете деца Ханко, да дойдат тука при него, ако обичат прикарата. Неговата дъщеря Зенко, дечицата, да дойдат при него, чакаме. Един хубав ключек от карата за цялото семейство на Ханко, за неговата дъщеря специално за двете дечица. Хайде, колеги. Thank you.
Živi zdravi celom semestru. Продължаваме нататък. И така си се поздравява. Поздравява кръстниците. Павел, Иво и Ваня. Поздравява Павел, Анко, Иво и Ваня. С балата на София Маринова стари рани. Нашата систа специално за кръстниците и за родината на малките кръстнелници днес. Стари рани. За кръстниците специално. Аз се сега, каже да си, не разбава, що си сторила, това е сега, да си пръкваш, не видя, и ти видаш, аз не спя. Ме пробава, в живота му тарова.
tempo sol. Não é não que eu era, quer tocar a pera. Oh,
свой музикант Павел специально вас все поздравляю. Павел специально е за автобусния и троллейбусния шикор. Те си закрой се. Какво да ви ги желаме? Един е шофьор и Хапко. Какви са вашите желания, господа народни представители? Yeah.
играчи, бъдете живи и здрави. Пазваме специално Паско, да не поздравява шофьорите. Продължава Паско. Сърката Доча. Със следващия пълно. Една песен за Сладко, специална Абеленена. За Пазлове, специална Матемаско. Песента, която винаги той си пожелава, това е Абебаба Пуранея. Една жена. Една хубава песен за Сладко. Сладко, да знаме, Сладко. Една хубава песничка. Пазваме специално и за мен. Пазваме специално и за мен. Истина и съвен. Ночи мали спала. Ока пева ме. Отишли са сака. Мои лепи си. На кръстика. Цялата попада. Ресъчите, ресъчите. Автобусни превози, не знам как се казва. С Винчека Пловдивския. Айде! Пазваме специално Живко.
пък искам да поздравя специално кръстника Тодоров Живко. Кръстниците, като желая да бъдат също така за кръстниците да бъдат живи и здрави, подаваме специално от Живко. Айде песента, добре се чувствам, винаги по-негово желание. Айде живи и здрави. Soledad,
душу. Цялата компания без изключение. Zajmą, zajmą, bardzo was uczy. A wszystko.
Evo, още един познат и приключва с поздравите, понеже никой не е поздравил оркестъра, които днеска се грижиха за вашето настроение. Поздрава звучи специално от Чинко за оркестър Барбари, начало с Сагата, най-големия и с най-големите. Хана, Хана, Агъл Змията, да стане да играе и кичек на Данси, на кичека на Рани. Змията, Змията на Данси. Отдаме с 50, Агъл. Айде да те видим сега. Целият гесът прекръстника. Барабан с камериста. За златко и за нещо специално.